Trebește-o, omule! Da! Am putea copul stău, vii mă, 30 stău! Dar eu am zis, chiar nu putea la cuși mă zonă, mă! Într-o postea aia după aceea, nu știu, cerniță tă! Dar nu știu să candidatiră, zic, mea! Frate, eu stig, bă! Служива в общината, да не знаят наша гордост. Изобщо не е дал календар, Макси, там му тече неговия клип по всяка от телевизия, вместо да всеки почва. Един се като отваря като говорите, да казва добър ден на Макси, как си ги. Вместо на време в Албания е имало телевизия, само на министър председател, бях по-тихи, да казва добър ден, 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 да казва